60 секунди. Черна серия, втори ден поред, камион на пътя убива жертвата си в спряла кола. По-малко от 24 часа след фаталния инцидент в Айтос. Този път загина мъж, друг е в болница. Влезли в колата си секунди преди да бъдат пометени. Ето какво още се случи днес. Голям пожар в склад в индустриалната зона в Ямбол. Няма опасност от обгазяване на града. Всички сензори показват нула. Няма превишение стойности. Членовете на БСП избират председател на партията. Това е първият в историята на левицата пряк избор на лидер. Сблъсъци и десетки арестувани в Париж след завръщането на протестите на жълтите жилетки. Нещата се влошават и господин Макрон ни дава повод за недоволство всеки път, щом си отвори устата. Нивата на язовирите в Източна България застрашително падат. Каква е опасността да се повтори кризата в Перник? Анализ след новините. Това е по света и у нас. Аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосиф. Още една тежка катастрофа с камион и жертва. След Айтос вчера, днес тир отнесе спряла кола с двама души пред къща в село Драганово, Горна Оряховица. Загина 44-годишен мъж. Спътникът му е в болница. Другираният шофьор, който вчера в Айтос вряза камиона с висока скорост в колона от 12 спрели автомобила и така уби млада жена, вече е с две обвинения. Живеещите и на двете места се оплакват, че фаталните инциденти при тях не са рядкост и искат пътните участъци край домовете им да бъдат обезопасени. Какво точно се е случило в Горно-Оряховското село Драганово и какви са причините за инцидента? Зорница Илиева от мястото. Добър вечер. Добър вечер. Намирам се на мястото на инцидента. Това е главната улица на село Драганово, но не и главен път. Въпреки това, жителите на селото казват, че през последните 2-3 години по пътя непрекъснато минават тежкотоварни автомобили, които не спазват ограничението от 40 км в час и буквално прелетяват по улиците. Вероятно това ще се окаже една от причините за трагедията, която се развила тази сутрин в 7 часа в почивния ден. Това е дома на миналия мъж, 45-годишен, който е излязъл, за да отиде с приятеля си с неговата кола по работа. Нищо не е предполагало на пръв поглед, че след минути той ще загуби живота си. Отзад буквално ги помита тежкотоварния автомобил. Колата се врязва в този електрически стълб. След това камиона продължава и се врязва в оградата. Помита и нея на тази къща и се спира едва в двора на къщата. Мъжът е загинал в Великотърновската болница. Пред разследващите шофьора на тежкотоварния автомобил заявил, че не помни какви са причините за тази трагедия. От тук той беше отведен с линейка до Великотърново, после задържан в полицията до 24 часа за разпит. По случая се води досъдебно производство. В тази къща остава семейството на загиналия и двете му деца, които са потресени и преди малко бяха при нас и помолиха да кажем, нека по-бързо се вземат мерки да се сложат легнали полицаи и пътят да се обезопаси. Вижте повече подробности в следващия репортаж. Около 7 часа тази сутрин двамата мъже влезли в колата, която била паркирана пред къщата. Но секунди преди да потеглят, тир с варненска регистрация буквално се забил в тях, а след това се врязал в двора на имота. Шофьорът на колата е настанен в Горно-Оряховската болница. Без опасност за живота, но 44-годишният му спътник е издъхнал. Дойдохме тук и заварихме това положение. Ами аз чух линейките като таковаха и преди той помислих, че нещо работят, нещо с авария. И доколкото разбрах, на камиона на това шофьора е бил заспал. Огледите на място продължиха часове. Пробата за алкохол на водача на тир е отрицателна. Според жителите на Драганово обаче това не е първи инцидент с фатален край в този участък. Опасен ли е този участък? Много е опасен. Тук денонощно вървят тирове, скоростна отсечка, асфалтът е хубав, права, широка улица, състезания нощно време. Преди години там отгоре биха едно момиченци на място
и те просто не се спират. Те летят тук. До ранния следобед движението в района на инцидента се осъществяваше в едната лента и се регулираше от служители на пътна полиция. Другираният шофьор, който вчера с камиона си помете колона от спрели автомобили в Айтос, вече е с две обвинения. За причиняване на смърт по непредпазливост на 28-годишна жена и за причиняване на средна телесна повреда на други ранени при катастрофата. По последна информация, двама от пострадалите са в много тежко състояние и с опасност за живота. Още за вчерашния инцидент. Вижте разказ на свидетели. Йорданка разказва с ужас за преживяното. За щастие се е разминала само с оплаха. Лежах се на леглото така в къщи. По едно време издумка нещо. И аз скочах. И гледам тук на тръшкане и на коли. Пак и не поглеждам, че тук в магазинчето ми са влезли. И ми, как няма да искам справедливост. Искам, разбира се, вижте, всичко е разбито. В ранния следобед вчера тир помете 12 спрели на светофар автомобили и се вряза в ограда. Водачът на камиона даде положителна проба за наркотици, метамфетамин. Желязка била на улицата, прибрала се вкъщи минути преди трагичният инцидент. Идвам тук, виждам вече камиона е забит тук. Как не се изплашиш? Ако не беше той дърво, право тук да при мен щеш да дойде прозорец. Аз съм тук на първия етаж. Хората в Айтос разказват, че инциденти на тази улица не са рядкост. Преди няколко години точно назовая един тир пак същото нещо, уби човек. Трябва да се вземат някакви мерки да се отстрани това движение от тук по някакъв начин. Жителите на Айтос ще настояват за изграждане на околовръстен път, който да извежда натоварения трафик от града, за да се намали риска от инциденти. И на този фон. При рутинна проверка пътни полицаи в Пловдив се натъкнаха на рекордьор по нарушения и неплатени глоби. Оказва се, че водач на лек автомобил има да плаща над 12 000 лева за повече от 50 нарушения. Патрул на пътна полиция при рутинна проверка спира лек автомобил на един от изходите на Пловдив, Асеновградско шосе. Зад волана е временно пребиваващо нас турски гражданин. В базата данни служителите на реда установяват рекордните 50 невръчени електронни фиша. Незабавно са предприети действия от страна на полицейските служители за връчването на тези 50 броя глоби в размер на 9700 лева. Съответно е иззето свидетелството за срок от 12 месеца и водачът е лишен от право да управлява моторно превозно средство. Нарушителят се оказва почитател на високите скорости, защото при проверката пътните полицаи установяват, че той има други 4 нарушения за превишена скорост на стойност 3000 лева. Така общата стойност на глобите надхвърля 12 000 лева. Последните му 4 нарушения за превишаване на скоростните режими според закона за движение по пътищата са направени на територията на Пловдивска област. Не само сумата е голяма, говорим за нарушения. Всяко едно от тези нарушения е животозастрашаващо за останалите участници в движението. Една от причините електронните фишове да не са стигнали до 45-годишния водач, турски гражданин, е, че той е временно пребиваващ у нас. Твърде вероятно е да е сменил често адреса си и така писмата до него да са оставали без ответната реакция. Няма данни в какъв период от време са извършени всички нарушения. Този случай, според пътната полиция, е пример за опасен рецидив и безотговорност на пътя. Голям пожар в склад на мебелно предприятие в индустриалната зона на Ямбол. Няма пострадали. Градът не е застрашен от обгазяване. Все още не е ясно откъде е тръгнал огъня. Повече информация сега. Добър вечер от кореспондента ни на мястото. Добър вечер от Ямбол. Намираме се в близост до склада, където днес горя пожар. Пожарът е локализиран. Остават още няколко съвсем малки огнища, които тлеят. Тази нощ през цялото време ще остане дежурен автомобил с служители на пожарната, за да наблюдават какво се случва с самия пожар. Преди малко пожарният автомобил тръгна на обход в региона. От електроразпределителното дружество дойдоха преди минути, за да включат електричеството на част от складовете, които са в близост до този, който горя. А иначе в горящият склад днес имаше
е имало лесно запалими материали, донапрени, вата, лепила, които създадоха и доста сериозно задимяване през деня. Няма пострадали хора, а подробностите за пожара вижте в следващия репортаж. Сигналът за пожара е подаден малко преди обяд. Веднага на място са пристигнали три пожарни автомобила. Огнеборците потушават огъня с помощта на пожарникарска стълба заради труднодостъпното място на складовото хале. В склада са се съхранявали донапрен, лепила и готова продукция. На този етап го виждаме, че е доста опасно още. Огънят е локализиран и опасност за останалите производствени помещения на другите фирми в индустриалната зона няма. Един склад оттам е тръгнал. Ние имаме тук склад, който е на страна. Гледам, че пожарникарите вече са обхванали и са потушили тук пожари. На мястото на пожара бяха изпратени служители на електроразпределителното дружество, за да обезопасят съоръженията в района. На около 400 метра от пожара се намира газстанция, в близост има и бензиностанция. Няма опасности за газстанцията и за бензиностанцията, която е в съседство тук, срещу градския парк на Ямбол. Постоянно се извършват замервания за евентуално обгазяване на Ямбол. На уреда има активни 4 сензора, метан, изобутилени, амоняк и серен диоксид. На тази височина тук, на която мериме, всички сензори показват нула. Няма превишени стойности. Откъде точно е тръгнал огъня и каква е причината, предстои да бъде изяснено след окончателното потушаване на пожара. И още един пожар. Яхта за разходки избухна в пламъци на пристанището в Стария град в Несебър. Няма пострадали. Пожарникарите са овладели огъня преди да се разпръсне из пристанището. Предполага се, че работници с горелки подпалили лодката по невнимание по време на ремонт на борда. Яхтата е изгоряла напълно. Политическите коментари на ситуацията в страната днес. Премиерът Бойко Борисов призова протестиращите срещу правителството да кажат какво предлагат и как биха управлявали страната. В Кърджали, заедно с председателя на парламента Цвета Караянчева, Борисов присъства на освещаването на новоизградена част от манастирския комплекс Свети Йоан Предтеча. Премиерът заяви, че уважава протестиращите, но изпитва неприязан към провокаторите на протестите. Няма досега случаи на протестиращи, които са искали нещо от правителството или са предлагали да не са били срещнати, да не са били изслушани и след това да не има бил решен проблем. Но безспорно тези провокатори, които се явиха в един момент, хвърляха бомби по полицаите, правеха и къртеха София и безспорно има платени от тях и вие сте го чули. Разбирам, че искате да ни карате в полицейско насилие, но този път бяха насилени полицаи. Борисов коментира, че в протестите участват провалили се партии и политици. Аз бих с удоволствие коментирал протестите, ако едната вечер говори социалния министър, който би бил социален министър, на другата вечер финансовия, на третия икономическия. И тогава с право да сравните с нас и да кажем, заповядайте, елате управлявайте. Нека да чуеме нещо от тях. Как ще управляват, освен да искат бесилки и ковчези. На въпрос за критиките, които евродепутатът Клеър Дейли отправи към него и главния прокурор Иван Гешев, Борисов отговори, че има критики и към президента Румен Радев. Вижте, затова в Ада на българския казан няма охрана. Едните топът мен, ние топиме Радев, нали, едните евродепутати говорят с ЕНП, другите говорят с социал-демократите. За редовните избори ще бъдат осигурени машини за гласуване, но при предсрочни това може да не е възможно заради сроковете на доставка, коментира председателят на парламента Цвета Караянчева. Ние сме показали във времето, че можем да подаваме оставка и отново да печелиме, когато друг прави избори. Премиерът и председателят на парламента присъстваха на освещаването на новоизградени постройки в средновековния манастирски комплекс Свети Йоан Предтеча. Възстановяването на манастира започва преди 10 години и стана възможно със средства отпуснати от държавата. Държавата помага и на църквата, и на мюфтийството, изтъкна премиерът и посочи днешното събитие в навечерието на Кръстов ден като пример за етническа толерантност. Държавният глава Румен Радев коментира в Трявна, че дълбоката криза на доверие може да се излекува само с оставка.
Президентът заяви, че е готов да седне на една маса и с политическите сили, и с общественици и да говори за бъдещето на страната. Но е категоричен, че това може да стане само след оттегляне на сегашното правителство. По думите му, упорството в момента тласка България към безизходица. Държавният глава Румен Радев заяви, че управляващите трябва да работят така, че да се пълни чекмеджетата на гражданите, а не да пълнят своите собствени. И сега искат тези от властта с пълните чекмеджета да поканят тези долу от площада с празните чекмеджета да водят някакъв диалог. Е, няма как да стане. Това може да се излекува, тази дълбока криза на доверие, само с оставка, повтарям отново, с честни избори и с ново доверие, за да могат страните наистина да се чуят и да е ясно как ще работят. Така че тази работа да бъде в интерес на гражданите. По думите на Радев, времето за диалог с управляващите е изтекло. Трябваше управляващите с действията си да показват, че мислят за гражданите, че водят истински диалог с тях, а не да ги обливат с пропаганда. Президентът отказа да коментира критиките, които се чуват в Европейския парламент по отношение на България, но заяви, че невъзможността на днешното управление да се справи с кризата, високите очаквания и провала в борбата с престъпността по високите етажи не може да остане в границите на България. И аз категорично не приемам тази нова опорка, която се разгаря и цели да представи кризата в морала и в управлението на властта като някакъв конфликт между президент и премиер, между Министерски съвет и президентската институция. Румен Радев коментира и изборите за нов председател на БСП. За мен е изключително важно БСП да продължи да бъде конструктивна опозиция, защото за всяка една държава е важно да има силна опозиция. Това е гарант за демократичните процеси в държавата. В Трявна държавният глава се включи в 16-то издание на Славейковите празници, които се провеждат под негов патронаж. На площада се чуха както викове оставка, така и ръкопляскания. Протестът в София с искане за оставката на правителството и на главния прокурор продължава. Какво се случва на 66-тия ден от площад Независимост? Включваме Тихомир Игнатов. Добър вечер, Тишо. Добър вечер. По традиция протестът започна в 19 часа тук в района на площад Независимост. Исканията са добре познати. Оставка на правителството, оставка на главния прокурор, както и въвеждането на машинно гласуване. Виждате каква е атмосферата тук на площада към този час. Малко преди 20 часа камионът с озвучителната техника на отровното трио беше разположен на пътното платно, така че движението в момента пред БНБ е спряно. Към този час няма блокирани кръстовища, също така няма и провокации. Очакваме да видим дали тази вечер протестиращите ще се отправят на шествие към Орлов мост. Такава обстановката тук на площад Независимост към този час. От протеста София, Тихомир Игнатов, благодаря ти. А социалистите в България проведоха първия в историята си пряк избор за лидер на БСП. Четирима кандидати се борят за председателския пост. Това са Корнелия Нинова, Кирил Добрев, Красимир Янков и Валери Жаблянов. В последния момент от надпреварата се оттегли Георги Тодоров. Решението за пряк избор на председател на партията беше взето от Конгреса на БСП през февруари 2017 по предложение на Корнелия Нинова. Каква е избирателната активност на вътрешнопартийните избори днес? Вера Александрова е пред партийната централа. Здравей, слушаме те. Добър вечер. Към 15 часа избирателната активност беше 56,1%, а това означава, че изборите са легитимни. В правилата за избора е записано, че само ако повече от 50% от социалистите с право на глас гласуват на днешния вот, изборът ще е легитимен. А как премина днешният изборен ден, вижте в репортажа. Колко точно са социалистите с право на глас? Този въпрос е основен за вота, защото изборът ще е легитимен, само ако са участвали повече от половината избиратели. От партийната ЦИК обявиха, че в гласуването може да се включат 80 901 души, но направиха оговорката. 80 901, това е числото, което ние имаме
подадени избирателни списъци от общинските и районните комисии за провеждане на избора, тъй като казах, че нали, те трябва да заличат починалите и напусналите до изборния ден. Може би с малко ще бъде по-ниско това число, но не вярвам да е съществено по-ниско. Две са условията, за да бъде избран кандидат още на първия тур. Да са гласували повече от половината с право на глас и над 50% от тях да са подкрепили един кандидат. Двама от основните претенденти за лидерския пост, Корнелия Нинова и Кирил Добрев, призоваха съпартийците си да гласуват. От вашия глас зависи съдбата на БСП и бъдещето на България. Аз гласувах точно за това. Мнението на всеки да бъде значимо. Всеки да участва в решаването на своето бъдеще, на неговото бъдеще. За пръв път правим такъв избор, исторически е. И призовавам за висока активност, смело, спокойно и мъдро гласуване. Гласувах за една силна и единна БСП. Гласувах за този, който може да направи БСП отново победител, така че хиляди, милиони да се гордеят с нея. Георги Гергов, който е градски и областен лидер на БСП в Пловдив, обяви пред БНТ, че подкрепя призива на Красимир Янков и Валери Жаблянов за бойкот на вота. Голяма част от хората в Пловдив гласуваха още, щом избирателните секции отвориха врати. В момента на този ден ние пишем история. За първи път имаме избор демократичен, всеки член на партията се почувства значим и да избере своя председател, защото на конгрес той по-скоро се назначава, отколкото се избира. В Благоевградска област избирателната активност беше доста висока. Имаше обаче и хора, които, макар че гласуваха, не подкрепят прекия вот. Колкото да изглежда демократична тази процедура, аз съм против нея, защото това по-скоро за едно по-здраво общество. До 15 часа партийната ЦИК беше получила и разгледала около 50 жалби от различни застъпници на кандидати. Сред сигналите са сменени изборни помещения, неясен график на някои подвижни секции, подвижна избирателна секция с прекомерно голям брой избиратели. Част от тези нарушения са отстранени, обявиха от комисията. А Емил Войнов увери, че установените проблеми не може да окажат влияние върху изборния резултат. Според правилата, 48 часа след приключване на гласуването, партийната ЦИК трябва да обяви окончателните резултати от вота. Но първите предварителни резултати, вероятно, ще разберем още тази вечер малко по-късно. Вътрешнопартийни избори в БСП, те са валидни, защото избирателната активност е по-висока от 50%. Очакваме резултата. Началникът на НСО поиска предвидима законова рамка за работата на службата. Днес НСО отбелязва 141 години от основаването си. На закрита церемония генерал Емил Тонев обяви, че НСО охранява българската държавност и държавници, независимо от коя партия са и независимо от отношението на хората към тях и от отношението на държавниците към хората. Шефът на НСО беше категоричен, че службата спазва закона и се разграничава от всякакви опити да бъде въвлечена в политически игри. В приветствието си президентът Румен Радев отбеляза, че службата е подложена на сериозни изпитания и на открити посегателства към целостта и същността й. И за да бъдат преодолени е нужно политическата класа да дефинира ясно в законова рамка задачите, приоритетите, обхвата на действие, подчинеността и контрола върху НСО. Поредна мащабна акция за издирването на Янек Миланов от Дупница, който е в неизвестност от края на юли. Районът около село Самураново беше претърсен от служители на няколко служби. Йорданка Бакалска следи търсенето. Здравей, има ли резултат? Здравейте! За съжаление и днешните издирвателни действия не се увенчаха с успехи. Няма никаква нова информация, свързана с изчезването на Янек Миланов от Дупница. Районът между изхода на Дупница, посока Самоков и село Самураново беше щателно претърсен днес, като част от издирвателните действия. Десетки служители на полицията, на жандармерията и на гражданска защита часове наред обхождаха терена. Водолази пък изследваха, намиращ се в близост водоем. Отново при мащабни акции вече бяха претърсени съседните села Крайници и Червен брег. Както вече казах, обаче нови доказателства и нови следи във връзка с изчезването на Янек Миланов не бяха открити през днешния ден. Още за акцията, която протече днес в района на село Самураново, вижте в репортажа.
Рано тази сутрин започна претърсването на района около село Самураново. В акцията се включиха кони, полицаи и кучета. Обходени бяха голяма площ, тревисти и гористи терени. От възвишенията, през полето, до къщите около пътя. Според местни хора мястото не е трудно за претърсване и ако има следа, специалистите ще открият. Насекъде е достъпно. Насекъде могат да минат. Тази гората могат да обиколят. Няма шанс изобщо да се намери момчето. Те веднага се уведомили, че го няма, че изчезнало, но много късно почна разследването. В Самураново се коментира и друга версия. Че изчезнал извън България. Защо така мислите? Мислям, като му го намерят тук, значи е навънка. За последно Янек Миланов е видян вечерта на 31 юли да се качва в колата на Васил Капланов, известен с прякора Каплата. От тогава следите на мъжа се губят. Капланов е с наложена мярка постоянно задържане заради закана за убийство, отправена към негов съгражданин в социалните мрежи. Той се намира в ареста. Около 400 000 лични карти и 300 000 шофьорски книжки трябва да бъдат преиздадени до края на годината, защото изтича валидността им. През последните два месеца желащите да сменят личните си документи са се увеличили два пъти в сравнение с същия период на миналата година. 250 000 лични карти са преиздадени и връчени през юли и август. МВР удължи работното време на гишетата, а в София заявления за лични документи се приемат и в събота. Заради огромните опашки, паспортната служба в Кърджали също беше отворена и днес. Иво Никодимов е на пряката на линия с повече информация. Добър вечер, Иво. Защо се получи това натоварване в края на годината, в последните месеци от годината? Добър вечер. В първите два месеца на годината хората масово подменяха личните си документи, но пандемията от коронавируса спря този процес. Едва през месеците юли и август така отново се активира подмяната на документи, а в началото на септември вече пък има бум от желаещи, като през първите 7 работни дни на месеца са приети толкова заявления, колкото за целия месец април и два пъти повече в сравнение пък с същия период на миналата година. От друга страна, Турция премахна изискването за PCR тест и така много наши сънародници си дойдоха, за да подновят българските си документи. Това пък наложи паспортната служба в Кърджали да работи цял ден днес. Ако наплива продължи, има готовност така да бъде и в следващата събота. В София работиха гишетата на 3-то и 7-мо районно. Нямаше струпване на хора, а обслужването беше бързо. Защо избрахте съботния ден, за да си заявите документи? Защото е по-спокойно. И много по-спокойно. В момента бях сам там, няма никой. Вече втори месец в София всяка събота работят по две районни управления, в които може да се заяви подмяна на лични документи. В съботните дни гишетата отварят в 8:30 и работят до 14:30, като могат да приемат средно по около 1500 заявления. Много удобно, наистина. Особено за работещи родители като нас. Много. През седмицата сме на работа и по-спокойно е наистина. В паспортната служба на столичния булевард Мария Луиза в събота могат да се подават заявления само за експресни поръчки, пак от 8:30 до 14:30 часа. В районните могат да се подават бърза и обикновена услуга, както и в районните управления могат да се подават заявления за подмяна на свидетелство за управление на моторно превозно средство. Тук на Мария Луиза все още не можем да приемаме заявление за подмяна на свидетелство за управление на моторно превозно средство. В делнични дни работното време на звената за лични документи в София, Варна, Сливен и Кърджали е увеличено и е без обедна почивка. Предвидено е само 30 минути прекъсване за дезинфекция, а опашките са извън помещенията, за да се намали риска от разпространение на коронавируса. На интернет сайта си всяка областна дирекция на МВР обявява работното време на гишетата за лични документи, както и в кое районно по колко заявления са подадени през предишните дни. Всеки български гражданин, който желае да подаде заявление, може да се ориентира от тази информация в кое районно управление на територията на областната дирекция са приети предишните дни по-малко заявление, което означава, че там няма да има опашки. Заявление за преиздаване на лични документи може да се подава във всяко едно районно управление на територията на областта, където е постоянният адрес, а не само в районното по местоживеене.
Има и още една възможност. Всеки работодател може да заяви пред съответната областна дирекция, че желае мобилен екип да посети фирмата и на място да приеме заявленията на работниците и служителите за лични документи. Заради извънредното положение от COVID-пандемията, всички лични карти и шофьорски книжки, чиято валидност изтича между 13 марта и 31 октомври тази година, са валидни още 6 месеца, но само на територията на България. Така че ако личната ви карта или шофьорска книжка изтича на 31 октомври тази година, тя ще е валидна до 30 април 2021 година. Но ако изтича на 1 ноември, в едномесечен срок трябва да я подмените с нова. За смяната на личните документи и отражението на коронавируса, Иво Никодимов, благодаря ти. А днес данните за разпространение на COVID-19 в страната показват 201 заразени с коронавирус за денонощието при направени 4865 PCR теста. Това прави 4,1% заразени от всички тествани. Сблъсъци между демонстранти и полиция в Париж съпроводиха завръщането на жълтите жилетки след дълга пауза заради пандемията от коронавирус. Бяха разрешени две шествия със строго определени маршрути. В ранния следобед имаше 154 арестувани. Подновената активност на движението съвпадна с рекорден скок в броя на заразените с коронавируса в страната. И някои протести бяха забранени. Новият сезон на недоволство започна с подпалена кола и сцени, напомнящи до някъде за силните дни на жълтите жилетки. Протестното движение, което се роди във Франция преди 2 години, прави заявка за завръщане. Излизам на улицата от ноември 2018 заради бъдещето на децата ни, заради социалните придобивки, които губим с това правителство и с предишните. Полицията започна от рано проверки и задържа десетки хора за притежание на опасни предмети. В северо-западната част на френската столица, край площад Ваграм, се стигна до сблъсъци и употреба на сълзотворен газ, след като демонстранти се отклониха от определени маршрут. Центърът на Париж беше забранен за протести и в града имаше засилено полицейско присъствие. Мобилизацията на протеста беше далеч под очакваните няколко хиляди души, но мнозина са решени да продължат, за да се борят за по-високи заплати и жизнен стандарт и други придобивки. Имаме нужда да бъдем чути. Пробвахме да преговаряме, но няма резултат. Нещата се влошават и господин Макрон ни дава повод за недоволство всеки път, щом си отвори устата. Жълти жилетки демонстрираха също в Монпелие, Тулуза, Марсилия, Лион и други градове. В катарската столица Доха започнаха исторически мирни преговори за Афганистан. Правителството на страната и талибаните търсят изход след близо 2 десетилетия война. Американският държавен секретар Майк Помпео призова връждуващите да се възползват от възможността за постигането на всеобхватен мир. Доналд Тръмп изрази намерение да използва финансовата помощ за Афганистан като средство за сключване на мирен договор. Предстоят двустранни преговори. Двата лагера трябва да намерят компромис, смята председателят на Афганистанския съвет за национално помирение Абдула Абдула. Преговорите в Доха са елемент от споразумението за изтегляне на американските войски, сключено през февруари от Съединените щати и талибаните. Проверка намери наркотични вещества в казармите на британските кралски гвардейци. В проверката са участвали военни и цивилни полицаи с обучени кучета. Обект на акцията са станали 200 войници от Уелската гвардия, след като 4 от тях са дали положителна проба за кокаин след парти. Проверени са банкови карти, портфейли и други принадлежности. В 5 от тях са открити следи от кокаин и екстази. Провинилите се военнослужащи от престижния батальон не са арестувани, но ще подлежат на редовна проверка за наркотици. Кралица Елизабет II е информирана за случая. Бюст паметник на Хаджи Димитър беше открит в украинския град Мелитопол, в областта, в която живее най-голямата българска общност. На тържествената церемония присъства заместник-председателя на Народното събрание и лидер на НФСБ Валери Симеонов по покана на българската общност там за 9-я събор на българите в Украина. Симеонов беше категоричен, че българската държава е обърната с лице към нашите сънародници зад граница.
Питейните язовири да се подсилват с вода от напоителните. Включване на сондажи и вода от карстови източници са част от мерките, които ще предложи екоминистърът Емил Димитров, за да се избегне водна криза в Източна България. Сухото време за трета поредна година сериозно изпразни язовирите там. Има ли как да се разминат с режим на водата във Варна и Бургас? Това е темата на Мария Чернева в След новините тази вечер. Мария, какъв е рискът да се повтори Перничката криза? Рискът за сега изглежда малък. За разлика от кризата в Перник, има ранно предупреждение и време да се реагира адекватно. И второ, нещо, което до сега изглежда не се е случвало, пълна мобилизация на всички в сектора, внимателен преглед на резервите, множество варианти за реакция. Разбира се, нищо не пречи да се обърка някъде нещата, но струва ми се, че на всички е ясно, че това няма да е последната суша. Миналата година беше в Перник, сега е във Варна и Бургас, утре ще е друг район. Така че връзката с кризата в Перник, позитивът оттам е наученият урок. Евентуално. Благодарим ти, Мария. Завършваме с важна информация за тези, които ще пътуват по магистрала Хемус. Тази нощ движението в тунел Витиня ще бъде ограничено заради ремонт и ще трябва да се минава през обходен маршрут по стария път Ботевград София. Тунелът Витиня ще бъде затворен от 0 часа и 30 минути до 3:30 рано тази сутрин. Още теми може да намерите на сайта ни bntnews.bg и безплатното ни мобилно приложение. А в 21 часа не пропускайте старта на новото предаване събота вечер с Митко Павлов. Сега останете с След новините. Приятна вечер!